А The Forest и Sons of the Forest са две различни неща или две подобни неща? О, много шумно. Sons of the Forest е сиквел на The Forest. Мале, следно е. What? Да, брат. Беше мега якото точно преди Коледа си взехме с валката и си играхме. Да, И играхме почти цяло нощ, 4 часа сутринта ли играхме доколко. после не мога да спиш. Да, после няма спане. От емоция. Гледайте Вие да ли разберете сте с историята, мене еги в този пътвам. хеликоптер? Гледайте историята. Отивате да спасявате тия семейства пътвани. Да. За това сте изпратили. Значи виж. Вервай ми, като си говорим, бе, брато. В средата май с тебе не сме се спалвали. Заедно не. Ей! Бъде сме на плажа. На плажа. Супер ще ядеме гъски. Да. Не бе, чайки бе, не гъс. Чайки, да. Аз ще се отдава. Още не съм почнала играта и ще се отдава. Няма. Фамието. Тук е интрото, май няма какво правим. Нищо да отвори си да си имаш. Ай. Добре. Да, аз взимах чувалчето там отстрани. Тая турбата е, то не е чувал. Emergency пак. Да, отваряш го него. Така. Избери си брадвата. Аз имам... Аз нямам брадва. Не мога да няма. Имаш в emergency пак трябва да имаш. Click the gear. Open. Да, цъкаш гир. Добре, имам брадва. Тия чайки вече се бият много лесно, бия ги с брадвата, брат. Нямам брадва. Тук трябва да има ни пръчки след. До земята е. А Келвин, кой му каза да събира пръчки? Аз му казах. Аз чух точно събира пръчки като... Добре, аз Какво правиш, бе? Какво това е държиш? Не знам, нека ми С че. гъто. Взех пръчка. Какво да я правя? Крафнеш спир. Може да си крафнеш спир, две Не пръчки можеш. и имаш... Нямаме тикс. Дженерал. Аре, не. Да, ани как изглежда героя. Не ми дава да влезна. Я да видя. Що На ми мене дава? я. Я направо. Трябва да ти излезе такова. Защото не сме щупили Какъв е последната този дъска. пенсионер, който играе? Видя ли? Аз съм Абе! много дърта. Защо ми даде Отвори най-дъртия го. на мен? Да, Опа! цъкни го. Отвори си инвенторито и Ето, изпи едно пак лекарство. Някакъв мрак. Да. С Да, ай. Да, общо дето нищо не става, ще ти покажа. После ще я моднеме, ще използваме ред. Кинг пот. Да. Да, кукинг пот, в него вариме вода, мога да правиме супи, супите ти дадат бъфове. Някакви умрели китове. Акули, какво беше това, не знам. Трябва да има тиксо за копия да се направи. Аз убих един горес. Да са чеки. Да. Да, и бий ги чеките, защото съм много добър фудсорс. Ние с валката ходихме да ги фармиме на плажа. И така се хранехме общо взето. Защото като дойде зимата, брат, няма никаква храна, освен тия чайки. С нея Какво си да варим на направя? вода. А не Е, тук лъка. се сейваш. Готово, гейм сейфт. Дай, събирай всички, ми позвонят. Пръчки. А къвто умрели? Мога ли да О, го ударя с екипа. брадвата? Или ще го Не, убия? не го убивай. А той иначе не Тия е са от умрял. екипа деца дошли да спасяват и те пъвтен. Мъртъв е той, как Горе има селище. Аз стигам към него. Не отидеш ще те прибият. се пребият. Какво да правя? Май Ще правим всичко база, са чакай да Кажеш, се прямо съберем. без. Всичко ли Тук са на брали? плажа ли ще ни е базата? Май да. Не. На плажа е опасно. Не на Горе плажа, на една на скала. върха, на някои от скалите. примерно. Защото така като си на скала от едната страна не могат да нападат. И Добре, аз знам. Ние по принцип бяхме, трябва сме до някаква питейна вода, защото тази солената не може да бъде.
Видя ли? Смеят се как изглежда сигурно. Това е питейната вода. Че напълним това. Така и така сме тук. Как се А, пълни? да. Кое Бърче, ще обясни. напълним? Гледаш, фащаш кукинг пота, гледаш надолу към водата и задържаш Оти. те. Трябва да го избера. Или? И после си вадиш нещо друго, за да ти влезе в инвентарите. Така. После И... натискаш Г, примерно, и готово. Да. Колко пъти да го напълна? Един път. Той един то път се спомня. пълни. И сега какво да Г. натисна? Ми, да си нещо по оръжие, примерно, или Г. Да. Аз Добре. сръбнах малко водичка. А, да си чайта взема ви има къде ще мачетето. правим базата. Той ти да си Еми отбележа или в мачете. инвенторито, да, или държи си уж някаква цифра. Аз си го направих на 2. И аз. Идвам. Иу! Мога да подаме на някой друг кофията. Тя да го ударя, пазете да ме ви ударя. Не. Братче, май тук е добре за база, а? Дам. Само Еми, те си почиват. Те си почиват. То тук май ни беше последната база, ако не се лъжа. Не можахме, не, от другата страна. От Тук ни другата страна пребиха. вече. А, тук ни пребиха ли? Изнервих. А тук ще чупиме, харесате ли? Ами че първо аз ще сложа една малко, палатка. Ще сложа една палатка. Да се сейвнете. Аз му кажа на нашия да събира прът. Къде е то? Да не оцелих някой. Не. Ма в принцип може да вземем демидж, така да не. Friend of Fire Zone. Сейвнете се за всеки случай тук на тази палатка да спиме докато правим базата. Добре. Брачена при огън, чакай аз имам камера. Аз съм Ясно. казал на... Как е то? Кевин ли се казва? Келвин. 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 Да сейвкам се. Ани, Може, ела ти Коля. покажа нещо, къде си? Да. Ела му стак. Ела сложи един-два камъка тук на мобилни. Извади си камъните от инвентарите. Как се прави това? С Ай и камъните са ти долу Ай. вдясно. Избираш А, един да. камък Да. и сега виж как ти излизат ни чертички с тия кръчета. Да, нареди ги. Дай до край. Валка, Айде, директно ще предлагам този път Аре, бе. да не се пребваме с готови постройки, а това направо кръгче си правим ще къстъм. Да, къстъм ще си правим. Направо директно къстъм. Ема, Само Ела. кажа на Келвин. Аз? Ани, ела ти покажа как да направиш сторич. Добре. Как да го билднеш. Значи Така. цъкаш бъто, Б. да си отвориш книжката. Така. Как, кажи ми какво виждаш точно? Палатка. Какво пише? Зелено ли едно виждаш? Тент пише. И... Добре. Не е зелено. Да. Ще не пише ли шелтер? Да напиша В коя шелтер. ръка... С коя ръка държиш? Ясно. Задръж хикса. Ще отворя една друга книжка. А, да. Има шелтер, Да. да. Да, и сега второ, трето, четвърто, на петото отиди. 3, 4, 5. Аха. Така, сторич. Ще Така. ти сторич. Да. Сега първото е за връчките. Да. Тъкаш на него. Така. И сега, примерно, с Q и E, мога да го завъртиш да го плейснеш някъде. Примерно... Да, примерно. Така. И сега го сглоби. Тиеш до него и се сечи. Видя ли как се билдват Да. някакви неща? Окей. Ще трябва още драйн кракове. А не искаш ли да билднеш драйн рак? Добре. Да Идвам. си сушава месото. Малко почва да А, става. ние къща ли правим, бе? Аз Да, те много бързо тук почнаха пръчки да правят. събирам все още. Той, котото между другото го владее билдинга, така. На дължина трябва. Това е на... така. Сега ги хвани всички тия половинките. Добре. Така, и отиваш на огъня. И Така. трябва да ти яде една чертичка върху Да. него, за да разцепиш. Така го силам огъня. Я Давай. ще сложа още един огън. Тук огъня много бързо гасне, не като разбира. Ето. И сега Добре. има огън. Я. Давайте Z. Още някой не трябва да цъкне Z. Така, сега сме жадни и гладни и си е бал майката. Аз съм вкарил вода да се е сварила, мога пиете. Ето тук мога пием вода, Келвин още спи. Аз ще мога да сложа и аз. На друг фаер, мога да Трябва сложиш. друг фаер. Под- Ми е тук... под- И задържаш Някой и се си запали! излезе. Ура, Той нашия се печага пали се това... запали! Да. Тук има мутантка. Не, това... Не ходи при нея. Остави я, тя трябва да изпечелиме доверието на нея. Иначе Я тя е бива. много useful, брат, защото тя има 3 ръце и 3 крака и може да й дадеш 2 пистолета и знаеш какво ги прави.
Даваш и 2 пистолета или един шотгън и един пистолет и направо има баба майката на мутантите, като стане приятелка. Аз от тази страна Да. добре ли я правя като линия? Трябва ли Да, по-навън към тука- скалите? Защото май не е добре. достатъчно. Канибали. Канибали. Да, хваме се бием, после ще покажа за вратата, още и тия работи. Траквай. Аре, добре ще се бия. Какво да правим? Те ги пребиха, бе. Ръче, М. да, не си ти, коце. What the fuck? Има friendly fire тук. What the fuck, газа му? Ю. Леле, какъв е този дворец? Дето строим. Да, то ще прави такова, то на дворец го бърна. Направо дворец направихме. Просто Огромен камп лагер двор. трябваше да е. Отсто ме подведе с основите. На при големи основи аз реших, че ще строиме. Мале, Есть. това е прекалено голямо. Я, Все я. пара. Че я разгледам. Това тераса ли трябва да е? Мгм. Ма славите покрива, че става прекалено голямо вече. Бе. Ние ще строим трети етаж. Може и четвърти. Това тук ще е терасата, така ли? Да, това ще е тераса. Най-долният етаж мисля да е сторич, защото на него има най-много пилари и е неудобен. Вторият етаж почти няма никакви пилари, ама има много малко useful space, така че може би тук ще набутаме някакви излишни работи. На третия етаж са спални глупости, маси, столчета и прочие. На четвъртия етаж не знам какво ще слава. Може би weapons и такива работи. Айде, ако има на някъде. Отпред в дясно. Ей тук. Къде си, бе, човек? Има катерички. Не ги ли видиш? Катеричките. Не. Нищо не виждам Ето тук. Тук много неща. Брат, ама чакай, нази да не се пребият. Какво Ото е от тия това? големите, бе, брат. Това ми е бам майката, бе. Ами аз ти казах. Страх ме. Лъчко, сточка, бягай! Аз му бягах от това, ама Трябва да ги съживиме, къде братите да? тук съм точно. Моето кофе, не ми го взимайте, чакайте, биете ми мене, бе, спокойно. Вие мене ме набихте. Моторната просто- косачка не може да я взема. Не. О, ето ги можете. Какъв е то тук вързания? Не го бързай. Горе. Не. Подвързах го без Развърза ли го? Да. Ани Той е много гаден, той е много Ма аз не гаден. знаех. Аз просто го биех. Бойната копия. Мама, те го Ох, махам. ударих някой. Аз се махам. Аз не мога да я играя тази игра. Аре, ме бе майката на тия. Аре, сега се промъкваме и ме баме майка. Как те се промъкваха едно време, мама. И деве, и мяри. А, едно. Че то ме видя. Ела тук, бе. Латка, латка! Майка ти ще е. Чакай, ще бия другите дома. Ело е! Идва още един. Още един е там. Избяга. Има Само някакъв държах малко лаждащ, има да някакъв крак. тичащ. Маля, много са. Да, много си тук. Лутвайте. Абе, да направя бахме майката, там сърна с това лутвай. Ама виж колко месо дропва. Да. Аз Е, съм ти го фул взе. май на месо, да. А, Ма ти вижте го вземи, скалата много до нас. Скача към нас. Ма не ме бийте мене, моля ви се. Няма се веде. Няма да го пощади. Не го щадиш то. Мъртъв е, брат. Аз какво? Мъртъв е, брат. Не мога. Еде им, бро. Обърках го. Бягай оттам. Искам и аз да Чакай, пробвам. Чакай. Явно така не става. Ядай. Сърна. Аз успях. Ей. Ето, они ме по-точно всичките. Ех, тази сърна майка му 3 шота и вкарах и не умря. Къде ми е копието? И моето го няма. Чакайте, вземе след това. Опа, ето това учу. Аз съм на малко кръв. Трепя хапчета. О, хекшот му набих, видя го, че. Да, Хекшот, да. сори, Ани. Нищо.
Не знам, обаче се биеме помежду си, освен тех. Да, аз Да, не мога да, да се да. кенсъл на атаките. Аз бия нещо и някой мина пред мен и аз не мога кенсъл на атака. Тук има такова пауч или какво беше. Взехме целия вилич ли? Да, Не, пал. трябва да има още беха повече. Няма проблем. Лутвай докато ги няма. Чакай, копията. Върнете, бе. Умрях ли? На много малко кръв. Мъртъв Тия съм, мец. мъртъв. Някой да ме Идам. ревайвне, плиз. И да, Не, холдвайте да се разпамват. Ако сте мъртви. Thank you. като умрете не пипите нищо. Тук е много open space и не би си направил база. Не. Тук Въртя ще ги те тия. бият през 2 минути. Тектантите. Да. What? Има тук part of the story, О, ако искате да вземете. Аз това място го намерих. Тук има една книжка. Я Да, взимаш от да. труповете. Find meaning in life again. Да. Yes. Стояйте. Thank you. ох, това ми изкара къл. Коки, не оттам през това е. Споко. Оставя, Чуй, печага. бе. Защо му кърви Пекайте уход? се. Оглушал. А, Но това и паднахме. Месото по-добре първо. Напред. Да. Да. айде да. Аре бе, кой не е? Аз с... На това малко легло се събираме 4 души. Колко романтично. Да. Бих казал. Ара приключвам аз. Тия толкова. Няма край иначе. Айде да. да ги дупвам. По-високо, Коки. Какво правите? Искам и аз. Ай, Чакай сега, ето тук заставам. С десен бутон, нали? Мази на целя някой. задържаш ляво копче и тогава. Аз ще оцеля някой, много ми е трудно. Абе не бе, ние се мръднем. Бах По-нависоко. ти кривото, да. Да. И сега минавам аз и ви обирам стрелите. Оп. Аз стелих десетката. Хе-хе-хе. Изпревари ги. Хе-хе-хе. Ама вие обирате и моите стрелички. Взех само 2, има още там. А Ама така биете кели. никога няма да си легнем да спим. Аз съм съгласен. Айде сейф и аз излизам. Сейфкам. И сега какво? Quit. Аз имам въпрос. Ако ми спре тук на мене без да сейвна, лошо ли? Да. Да. И сега quit. Са, които.